Тън. Шарп инструментал, матрака тук е пял, на шарп инструментал, матрака пак е пял. Да, матрака съм, да, сега ще редя, ритъма ми е в кръвта, римите сега ще идат без дъга, защото много обичам да рапирам, много се кефя аз на рап песните, които създавам от часове, векове, години или други две рими, ще ти кажа да, правя го сега. Правя го така, сякаш съм го правил цял живот. Аз съм рап, истинския рап, октопод, рап мутант, рап сектант, рап диагрант. Не знам какви са тия думи в главата ми, които пристигат сега. Могат да те обидят сега, могат да те разсмеят дори сега. Бе чорба, малко мусака, други неща. И ето тия манджата е готова ся. Хайде я сега, манджата. И сега продължаваме напред. Часа не знам колко е и не съм пиян като тромпет. Не знам какво друго да ви кажа, освен че мога с баса да ви размажа, да ви разкажа игрите. Лягайте си вие да спите, аз ще го понесвам пак, защото съм матрак, защото съм дивак, защото съм юнак, защото съм като Тупак. Направо съм мадафак, ритъма е як, ритъма е на вашия матрак, юнак, козунак и други неща. И сега ще ви рапира той до сутринта, защото го умее, защото го владее ритъма, никога няма да му спре. Ритъма е в негото сърце, ритъма ще завладее тебе и мене и всички останали хора на света трябва да го чуят, защото матрака е пак номер едно. Матрака е номер едно, защото е добро момче. Знаеш го, нали, много добре рапира всяко едно парче, което той създава. Няма да се предава, момчето става и ви поздравява.